още повече. И може би искаш да кажеш, че при нас вече е един много известен мим клоун, въобще е много смешен човек. Точно така, и Фужицу, и неговата Калпазанка. И Янка Калпазанка. Заповядайте. Ицу, Жицу вече е при нас. Здрасти. При нас. Здрасти. Здрасти. Ами да седем малко и си поговорим. Да, опипваш хубаво мястото. Защо Ицу, Жицу? Това е много странно. Аз учудих се и още вчера, като се запознахме, Ицу, Жицу, защо? Обясни на зрителите. И как защо Ицу, Жицу? Виж ми, косата, ешки пружинки има. Аз сега съм се оправил, съм се сресал, съм се подготвил. И си свил косата. Да, иначе не изглеждам така. Да. А къде е Янка Калпазанка? Вече обявихме, че е тук Янка Калпазанка. Няма ли? Няма я. И коя е Янка Калпазанка? Янка, Яна. Янчето. Това е Калпазанка, защото не е дошла. А, явно да. Нещо се... Забравила ли е? Да кажем, че се успала. Ще може, го приема ли? Може би се успала. Да. Кажи защо. Сигурно ли сте, че няма? Няма. Не я виждаме в студиото поне. Така ли? Ти ако я виждаш, кажи къде. Аз винаги я виждам. Вече говорим много за клоните, обаче ако ти можеш да добавиш, предполагам гледа цялото предаване, сега нещо, което изпускаме, което е важно за клоните да споменем. Ми, как? Вие изпускате най-важното. Това е детското в клоуните. Така е. Нали ви за децата... И ти имаш детско в себе си още, не си го заблудил. Е, щом си с такъв нос? Това е голямо червено копче стоп. Ако нещо много се разприказвам... Освен детското, какво трябва да имаш да бъдеш? Какво трябва да притежаваш като качества? Тези детски точно качества. Наивност, така големия свят, който е около тебе и ти си много, много, много любопитен. Какво и, става? И много ти харесва света наоколо. Така... Да, виж тук колко интересно. Да. Колко лампи имате. Ето защо днес поне два клоуна са дошли при нас, защото е много интересно. Обаче всеки може ли да стане клоун? Аз, примерно, мога ли да стана клоун? Да. Защо? Ти си... Аз и вълшебник съм казал, ти си клоун. Ти си моя клоун. Това предаване ще се завърши с много таланти, които откривам в себе си. Да, да. Ето, да, я за малко така стани. Виж там новия телевизор, виждаш ли? Да. Един, не, лаптопче е там, така, има, да, виждаш ли? Да. Мага хубаво се навиди и го погледни. Така, така, погледни. Наведи се, не, наведи се. Добре. Не, стой, къде тръгна сега? Стой, така. Е така. Уреден падам. Цяла България вече ти се смя. Абсолютно. А ти обаче си ни подготвил един етюд, така ли да кажем всъщност етюд? Как точно се... Да, аз бях подготвил един етюд, обаче така като ми няма Янка Калпазанка... Е, без нея не можеш ли да се справиш? Може да ни покажеш нещо друго. Да, аз предлагам да извънна и... Я извън. То така естествено ще се получи нещо. Добре, звъни. Даже направо и кажи, ако е наблизо, да идва. Да идва в Яко. Окей, Яко. Бъди. Яко. Добре. Нит. Ицу, Жицу, да, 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 голем сега, да. Алло, Ицу, аз някакъв позвънник попрани, а?
Какво? А, еми, господин, че ги спазвам кава. Нали ни сега да ходим там, телевизията, нали? А? Ми да? Да? А, така ли ме? О, няма да те върши да забрави. Айде да... Кино. А? Ве, кино! Ито! Ме, да благодаря на дрон на кино, да? Ай, и с такова и оби кино, а? Да, кино и такава и дрон на любов, а? Любина любов. Да, кино любов, да. Какво е кино любов? Кино екшън! Екшън, кино, любов. Какво е това любов? Какво е това любов? Екшън, кино! Кино любов! Кино любов, кино любов. Не може толкова купата екшен, когато се отправим с ръчката, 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 аз го съм че мърна слава, Плачеш, Янка ли си, Ицо ли си? Вече се обърках, обаче... Ицо, Ицо, много ми е прешно. Да, обаче си на мястото на Янка, как се иде? Имам един... Един въпрос имам, нали, ти правиш клоунади и пантомими, а може ли чрез изразните средства на пантомимата, примерно да покажем какво следва? Следва играта лифт. Лифт? Как може да направим лифт? Ще се возим на лифт. Добре, ти искаш ли или... Може? А, добре. Мето, хоп! Идва, сядаме си. Затваряме си тук. И тръгваме. Да. Добре. Айде, те изчезнаха с лифта, обаче играта лифта не...